Ако използваш сешоар повече от 2 пъти седмично, спри веднага. Той може да бъде твой приятел, защото прави косата ти гладка, оформена и блестяща. Но и най-големият ти враг, защото я изсушава, накъсва и унищожава отвътре. И време е да разбереш защо. Проблемът е, че високата температура уврежда косата ужасно много. И няма да повярваш до какво води това. Косата ти става по-суха и по-чуплива. Но това дори не е най-страшното. Косата започва да пада. Но спокойно, не е нужно да спираш да използваш сешоара. Той може да ти помогне само ако знаеш как да защитиш косата си преди това. Затова ще ти подаря напълно безплатно 2 мостри, които ще ти помогнат да подхраниш, пречистиш и възстановиш косата си по напълно натурален начин. Вземи безплатно твоите мостри от линка в описанието, защото само след едно използване косата ти ще бъде подхранена и защитена. Ще забравиш за накъсването и чупливите краища, блясъкът и здравината ще се